Здравейте, аз съм Любо, а вие сте втори епизод на Ecom TV. Темите днес: изкуствен интелект, растежът на онлайн платформите за търговия през 2016 година, нови придобивки от Nova Broadcasting Group, както и 3 продуктови категории, които ще просперират през 2017 година. Разбира се, имаме и промокодове за предстоящи събития. Останете с нас! Чат-ботовете ще ни помагат при покупките в близкото бъдеще. Виртуални асистенти ще ни предлагат продукти на базата на нашето поведение или ще купуват стоки вместо нас при най-ниската цена. Това не е научна фантастика, а съвсем близкото бъдеще, съобщава entrepreneur.com. От онлайн изданието споделят още, че не крият как Netflix използват Big Data анализ, за да предлагат строго персонализирано съдържание на своите клиенти. Watson на IBM пък помага на Under Armour да следи здравословното състояние, както и физическата активност на своите клиенти. По този начин компанията предлага подходящи продукти спрямо начина на живот на своите клиенти. Nova Broadcasting Group придоби 20% от eBag.bg. Компанията продължава да пазарува успешни проекти, свързани с онлайн търговия. След като по-рано придобиха мажоритарни дялове в Gravel.bg, Брошура.bg, новото попълнение в портфолиото на компанията с цели 20% успешния проект eBag.bg. Развиваме се добре и това ни позволява непрекъснато да инвестираме в мотивираните и успешни млади български предприемачи, защото вярваме в техния потенциал. Думите са на Дидие Щосел, главен изпълнителен директор на Nova Broadcasting Group. Може би не сме далеч от деня, в който eBag ще доставя и в други градове, освен София. През 2016 година се забелязва огромен напредък на някои платформи за онлайн търговия. Според доклада на Similartech, включващ данни от топ 1 милион сайта в световен мащаб, WooCommerce, Shopify и ePages са удвоили своите клиенти в този кръг през 2016 година. Според маркетинг директора на Similartech, Даниел Бучук, е напълно възможно съвсем скоро лидерската позиция на Magento да бъде отстъпена на друг играч. Припомняме, че WooCommerce ще бъдат изложител на Ecom Expo, а в момента се договарят и първата дата на WooMeetup, който ще се проведе. Той е едно от съпътстващите събития на конгреса. Този епизод достигна до вас благодарение на Inbound.bg. Студиото за дигитален маркетинг и интернет реклама помага на своите клиенти да просперират в онлайн пространството. В портфолиото можете да намерите клиенти като Мебели Виденов, EON Румъния и Spy.bg. Повече информация за услугите на компанията ще намерите на inbound.bg. А сега следват и трите продуктови категории, които ще бъдат във възход през 2017 година. Продуктова категория номер 1. Това са хранителните стоки. В последния си доклад eMarketer посочи, че хранителните стоки ще бъдат един от двигателите на онлайн търговията през 2017. Думите се потвърждават и от Йондар Рост, вице-президент потребителско поведение в Нилсен. Той споделя, че закупуването на мляко, хляб, месо и зеленчуци онлайн става модерно в глобален мащаб. Можем да посочим и придобивката на Nova Broadcasting на eBag. Категория продукти номер 2. Това са продукти за здраве и красота. Те ще бъдат все по-често закупувани онлайн, споделя маркетинг анализаторът на Profitero Джордж Кастелион. Според тяхното проучване, 1/3 от топ продуктите в Амазон са за красота и здраве. Голяма част от тях съдържат заглавието си органични или безглутенови. В тази категория попадат и хранителните добавки. Третата категория продукти са спортните стоки. Макар отдавна да пазаруваме спортни стоки, растежът им да е добър, има още какво да се постигне през 2017 година. Думите са на Лео Кастро, вице-президент на BigCommerce. За разлика от домашните мебели и електрониката, където много хора предпочитат първо да видят и пипнат, преди да закупят, за спортните стоки е именно обратното. Потребителите се чувстват комфортно, пазарувайки вкъщи своите бъдещи спортни придобивки за използване на открито. По този начин те си спестяват разхождането до моловете или специализираните магазини, а вече са запознати с свойствата на продуктите. Ето и обещаните промокодове за предстоящите събития. Първият код е за България Web Summit. Събитието е на 7 и 8 април в Интерекспо център, а един от акцентите в програмата е участието на Фабио Бендети.
главен визуален дизайнер и илюстратор, работещ в Apple. Програмата и останалите лектори може да намерите на България Web Summit, а с промокод TCOMTV ще се здобиете с 10% отстъпка. Вторият код TCOMTV отива за Dentsu Digital Camp. Събитието се провежда за първи път, но определено ще разбута кошера на рекламния бранш. Лекторите са интересни, датата е 16 февруари, мястото е София Event Center, а билети може да намерите на digitalcamp.bg. При поръчка в полето за фирма допишете TCOMTV и ще ви бъде направена отстъпка от 50% при издаването на фактура. Харесвайте, споделяйте и коментирайте нашите видеа. Можете да се абонирате за полезните неща, които спускаме в фен страницата на Ecom Congress. Това беше всичко от мен, аз бях Любо, за мен беше удоволствие и ви пожелавам повече продажби. До скоро!